знае. Тази за научка. Докато сега направим кое е чиха, те казвай. Дай. Първото ти видео е. Кефиш се. Казвам. Да, яко. И просто трябва да го спреме да знаеш. Его е видео. Чума са снима ли? Снима всичко. Не ми дръме, всичко снима. Чакате. Сега снимавай тук да... Не вика, просто тихо. Да не чу. Да не умреш. Няма. Не говори, че ви шатка. Айде бе. Сега лесно. Изи. Гледай, дай просто. За кой герой си? Какъв герой бе? Па е тук. Еми дай да изчакам някой да дойде да спеда главен. А това какво е копче? Това ли? Това копчето е за това. Ето колко минути ще е. Ето мама. Това е тъпо. Просто е тъпо, човек. Тъпа кулка. Сега тримата един трябва да скочи от кой и да ми пусне. Скача. Върна се просто. Да, я да се само бия, че няма скочи. Ай, сей тук. Ай, бе. А ти сигнал е. Да бе, вярно. Айде бе, това е изи. Заставай там това идва. Айде ма. Не застай. Какво стане? Ще стане в кой не е един. За мен. Не. Просто е просто. Вземи зелено ма. Натам бе! Аз си казах, че ти. Покажи си го казвам. Изправи се. Не са само двама древа. Сега съвършено.